Ето, приятели, здравейте! Аз съм в офиса на град, в град Лом на Цептер и ние имаме всички удобства. Празнично вече ни е настроението. Украсили сме си празнично офиса. Ето офиса на Цептер, Цептер България. И аз с удоволствие ви представям продуктите. Ето вече сме на празнична вълна. С удоволствие ви представям биоптрона, който непрекъснато се търси и се търси и се купува, защото хората искат да подобрят здравословното си състояние. А ние в Цептер даваме здраве и възможност на хората да живеят по-добре и по-дълго. Само с Цептер може да подобрите здравето си. А с лечението с лампата Биоптрон си помагате за хрема, синузит, болки, шум в ухото, кожни абцеси, алергии, екземи, херпес, забобол, натъртвания, кокоши трън, проблеми с венците, бурсит, разтягане на сухожилия, болки в гърба и възпаление на гърдите и зърната, шипове на стъпалото, проблеми с палеца на крака, хемороиди, мазоли, възпаление на бедрената става, главоболие, отоци, разтягане, както и възпаление на рамената става, плексит, разтегната мускулатура, нокътни и кожни гъбички, белези, акне, дерматити, псориази, срани, разширени вени, косопад, сърбежи, ревматоиден артрит, артрози и подути стави. Мини приятели, не пропускайте тази възможност да дойдете при мен. Аз съм с телефон 0889-89-30-98, ета Димитринка Благоева, тире Диди, град Лом. Да посетите моят онлайн магазин dimitrinkalom777.com и да се абонирате за мой YouTube канал Димитринка Бабаева, тъй като ще намерите полезна информация за вас, за вашето здраве и за вашите близки и познати, и да споделите видеото в социалните мрежи с други хора. Благодаря ви много! Хубав съботен ден! 10 декември 2022 година, да ви е празнично настроението и да сте добре настроени. С продуктите на Цептер ние даваме възможност да сте здрави, да сте усмихнати, да сте винаги все така позитивно настроени относно вашето здраве. Ето тези двете лампи. Заминават едната за Пловдив, едната тук от Лом ще дойде да си я вземе госпожата, дето са в кутиите. Тази голямата ни е тук в офиса на Цептер. Тази малката си е моя лична, дето показвам на хората с нея как да се лекуват и как да си помогнат. И много здраве, много късмет. Има и съдове за готвене тук на пазара в град Лом. Заповядайте. Хубав и прекрасен ден, мили приятели. Ето, сега приключваме с тази страхотна лампа с нейните 7 броя филтри, тъй като е полезна за вашето здраве и да се чувствате добре. Благодаря ви, че сме заедно. Хубав и успешен ден, мили приятели. В слънчево настроение, с елхичка, да украсите дома си и да посрещнете веселите празници.